Здравейте, скъпи приятели! Присъствате на нещо уникално! Возене на котка в колело! Тя сама се вози в колелото и не иска да слезе! Шофьора Йоанка! Йони! Внимавай, Йони! Ще направиш някоя беля! Каси! Каси! Ето го и пътника без билет! Тя даже заспива от удоволствие! Никога не съм виждала такава котка, която да се вози в колело. Обикновено скачат на първата секунда. А тя стои в колелото и даже заспива. Като малко бебе. Айде сега дай на заден ход. Качи! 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 Миличко, приятна разходка. Приятна разходка, Каси. Каси.